ето тая тема. Какво стана, когато преди години някой друг направи същото? Отново, тази тема е от преди една година. Това до сега, което чехме, е от 2019-та лято. И ето е темата. Току-що си продадох къщата и закупих биткоин на стойност 450 000 паунда. Значи това са 600 000 долара. Забележете датата. 3 юни 2013 година. Или 6 май 2013 година. Никой не съм сигурен, щатите в Англия също това как го пишат. Май 6 януари, февруари, март. 6 март 2013 година. 6 март 2013 година. Той човек закупува биткоин за 600 000 долара, за 1 милион плюс лева, за 450 000 паунда. Ask me a question. Първи реплай, Луз. Втори реплай, той нали, оригиналният постър ОПИ каза следното нещо. Очаквам да спечеля 2 милиона паунда през следващите 6 месеца. Човека слага 450 000 паунда и каза, очаквам цената да направи по 4 през следващите 6 месеца и заради това да има 2000 паунда. Така. И каза, закупих на средна цена от 24 паунда, което е 40 долара по това време, на средна цена от 24 паунда закупих 18 749 биткоина. 18 749 биткоина. Значи отварям Google и пиша BTC to USD. BTC to USD. И купуваме, копираме тази цифра, нека видим колко има стоеност това портфолио днес. Значи до тук са, до тук са хиляди, до тук са, значи това са хилядите, това са милионите. 704 милиона долара има стоеност портфолиото днес. Едва ли го пази цялото, 100% вече е продал много, но няма значение. Въпросът е, че той инвестира 650 хиляди преди 2013, а днес има 709 милиона стоеност, а ние сме с началото на булмаркета. И то са, нали, първи реплай. Роден ли си глупав или с времето си затъпял? И то са, нали, казва You watch, гледай какво ще стане. Добра идея ли беше? Никога при живота си не съм залагал толкова много пари. Парите ги такива получих като наследство. Така че е нещо, което при 3 месеца така или иначе нямах. Това, нали, се иска доста здрави ръци да го направиш. Наблюдавам биткоин и други криптовалути, успех, един глупак и парите му бързо се разделят, защото забележете, нали, той ги е получил като наследство, другим това не са пари, които той да е изкарал, ами това са пари, които са му дошли като наследство в някоя вид на къща, той веднага продава къща, налива всичко в биткоин, когато стойността му е 40 долара. И, нали, стандартният отговор, нещо, което в принцип така се случва наистина, глупаците бързо се разделят с парите си. Та. Кажи ми, защо мислиш, че е глупава идея? И то, нали, каза, бих сложил 30% в биткоин, 25% в злато, 30% в сребро, 15% в такива oil contracts. Така. Валутата, нали, каза, защо, отговор на защо мислиш тако? А не, това е друг отговор. Койна, биткоина е много волатал. Цената постоянно се мръдна нагоре, надолу, нагоре, надолу. През 2010 година всеки един коин струваше 30 цента. А сега купуваш в all time high, когато цената е 40 долара. Аха, много добра идея. Какво лошо може да излезе от това? Виждате как нещата не са се променили. Затова минавам през това. Много е важно да имаме перспектива. Нещата не са се променили. Едни и същи неща са си казвали хората последните 10 години. Цената на биткоин е 30 цента. Закъснях. Цената на биткоин е 40 долара. Ти си луд да купуваш на all-time high. Както и в момента. Цената на биткоин, да кажем, че 40 000 долара. Ти си луд да купуваш на 40 000 долара. All-time high, не виждаш ли? От тук надолу. Значи никой не се замисля за цикличността, никой не се замисля за това биткоина колко се адопва, от кого се адопва и така нататък. Нали, времената са били съвсем различни, 2013-та, няма е Майкъл Селър, няма е Виза да обявява, че позволява разплащания през тяхния нетворк с криптовалути, няма е PayPal, който изградят и тяхната инфраструктура около биткоин и така нататък. Нищо е нямало. Наистина тогава е било много, много, много по-рисково, отколкото е днес. И заради това имам един такъв клип, който един от първите клипа, които съм направил, който точно това обяснявам, че днес, да, нали, всеки си каза, ма той биткоин вече е скъп, той вече дали ще върви нагоре и така нататък. Но също си мисли хората и тогава. И ето, абсолютно
Всички не са, как да кажа, много малко са тия, които го съпортват, повечето казват, ти си малумен, на $40 да купиш биткоин. Това е 2013 година. Знаете как завършва 2013 година? Завършва на $1200. На $1200. В момента ще извадя един калкулатор и ще сметна 1200 разделено на 40. Той купува на 40. Цената стига $1200. Това е 30x. Значи неговите 450 000, умножено по 450 000, са станали 13 милиона паунда същата година. Той каза, през следващите 6 месеца аз чакам да направи 4x и да имам от моите 450 000 паунда да имам 2 милиона. Но той същата година става 13 милиона неговата инвестиция. Надвишава и най-добрите му очаквания и така нататък. 13 милиона. А, да се надяваме, че не са ги е държал в Маунт Гокс, че не е изгорял с тях и така нататък. Другото интересно нещо е, че след това bear market-а, когато се срива цената и биткоин умира, от $1200 той пада до $200. Той никога отново не се връща на $40 цена, където той е закупил. Нали осъзнаваш, че купуваш биткоин, когато цената му е най-висока, от $28.92 юни 2011 година? А не, то съм обяснял, нали осъзнаваш, че all time high от $28 през юни 2011 пада на $5 през юни 2012. С други думи, за една цяла година един голям блит, в който 7 пъти пада цената надолу. 7 пъти. Не е много стабилно. Да, бе, не е много стабилно, заради това, това е инвестиция. Просто поемаш риск. И ако правилно се спредицини от нещата, а не просто за ок в едно казино, червено 32, код стане. Ако правилно се спредицини от нещата, си напечава. Ако не се спредицини от правилно нещата, си губиш парите. И така, така е живота. Иначе не дей да инвестираш. Държи ги в банк на 0,1% лихва. Това прави. Всеки си носи кръста. Всеки си взема решенията. И този човек е казал, аз ще налея половин милион паунда в биткоин. Кот стане, стане. Мисля, че хората подценяват, защото това ще бъде ли най-голямата грешка или най-добрата инвестиция. Още една напълно безсмислена фантазия. Топик в този форум с фантазии, който даже не е забавен. Hold tight and purchasing. Чакай, че купувам в момента още биткоини. Продай веднага, като се вдигне цената в долари, не се заслужава риска. Добра идея. Преценявам се. Задайте ми въпрос, нали, дето пита още в самото начало, и то сакър, пълен глупак си. Не обичаш себе си ли? Защо по дяволите ще направиш такъв голям залог и ще си рискуваш парите за нещо, което е толкова рисковано като биткоина? Гледай той идиот и как бива скамнат, само един пълен глупак би закупил биткоин. Това е коментар от 7 март 2013 година. Виждате как нещата не са спорвани. И днеска пълно е във Фейсбук с хора, които коментира как биткоина е пирамида, биткоина е измама, биткоина е балон. Вчера покрих ми ония финансов адвайзър, който много добре ги чатка нещата, ама той е професионалист, той е с 20 години опит, той е много добър, много е опен в финансите и той каза, аз официално той си го каза, аз давам финансов съвет, никой да не купува биткоин на цена от $30 000. И тогава той, който го интервюира, пита, защо? И отговора какъв беше? Цената се е вдигнала. И това достатъчно ли е като причина? Цената се е вдигнала. Това, че нещо е вдигнало цената, не означава, че няма продължава да се вдига, не означава, че вече тръгва надолу. Означава просто, че към момента пазар е решил, че цената трябва да бъде така. Но все още може да е подценено. Пък може и да е балон. Нали смисъл да е надценено. Не се знае. И когато не го просто това, че трябва да обая в темата. Наценено ли е, подценено ли е, така нататък. В момента, моето мнение, че цената на биткоин трябва да е над $100 000. За това $30 000 е много ниска цена реално. Защо? Заради всичките неща, които се случиха последните 6 месеца. Толкова много се вдигна стоеността, толкова по-сигурен бет залог стана биткоин последните 6 месеца, че $30 000 е неадекватно ниска цена. Много ниска цена сме днес. Но финансовият адвайзър не мисли така. Той смята като тия хора. Ти лут ли си да купуваш биткоин на $40? Не знаеш ли, че това в момента е all time high? Не знаеш, че в момента е абсурдно? Не знаеш, че от $30 била паднала цената на $5 преди 2 години?
И тук, нали, продължава да му се смеят една акулка, един тук, нали, дет нищо не подозира за акулата. Звучи, нали, невероятно, какво може да се случи, кое да ти се объркат плановете? И тук, нали, тос, ей тоя крип, който за жалост вече не е available, казва, отне вятъра от платната на глупавият човек, който е поснал темата, е налял 650 000 паунда в биткоин. Просто това са хора, които не разбират биткоин, които не са си направили проучването, които не са инвестирали най-вероятно нищо и просто, как да кажа, злобеят. Злобеят за това, че има някакъв човек някакви пари и ги е налял в биткоин, защото той така се преценява. И вече коментар от 29 март 2013 година. Казва, ами, май, всичките хейтъри не очакаха да се случат нещата, както се случиха. Това е най-добрата инвестиция, която някой е правилна. Аз съм вече милионер. Това е, нали, опит оригиналния човек, поста от нов акаунт. Така. Моля те, вземи си парите, продай, преди да е станало твърде късно. Значи това е 29 март, цената си още е била примерно към 100 долара. Чак декември тя стига 1200 долара, 2013 година. Та, вече има 6 месеца по-късно. Той каза така, цял момент, така. И то са, нали, невероятна история. Един биткоин от 28 паунда на 6.3 днес струва 90 паунда. Значи това е 140 долара, е струвал биткоина. А той е купува на 40 долара. Значи слага 480 000 паунда, между 4143x, значи вече е 1700 паунда е имал. И е тук оригиналният постър вече е направил 1,6 милиона паунда. Nice work copy. И така, минавам през всичко това, защото да се види как хейта е един и същ през годините. Хората, които не разбират биткоин, продължават да си солят и да си казват, той биткоин няма бъдеще, то това е гембъл, ти лут ли си да налееш такива пари и така нататък. Но следващия момент, когато някой забогатее от биткоин, казваме, той е извадил късмет. Няма късмет при биткоин. Въпрос на знание е, въпрос на здрави ръце, въпрос на правилно преценяване на всичко. На това е въпрос. А не на гледам ини чартове, чертаем ини чертички и сега тук ще купя сега TNX Leverage, направя с 10 долара, така, сега шортна ще падне като цупол и така нататък. Не е до това. До правилно преценяване на потенциал на тази технология, до правилно преценяване на кои хора вече стоят зад биткоин и го подкрепят. И аз също съм от хората, които съм all in. Това за мен е единствена възможност през целият ми живот, който ще бъде. И тук, ето го, големия пост на 14 април, озлобения човек, че он е направил милиони, започва да обяснява, пише step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6, как централните банки ще сринят биткоина, как той няма да бъде оставен, 100 долара е твърде висока цена, какво ще ли да направят, как ще ли да му пъпнат цената, как после ще ли да го дъмпнат, как хората ще ли да загубят пари, как централните банки ще ли да изкарат биткоина виновен и така нататък и така нататък. Кога да ви кажа? Едни и същи неща се повтарят. 10 години почти по-късно от тази история. Същите неща са. От 2019 постове. О боже, и то спостта, нали, ако опито, нали, оригиналния постър все още е тука, ще ми изпрати ли малко биткоин? Стига сте бъмпали 7 годишна тема. Тапанар такива. Ма история, невероятна история е реална. Най-вероятно той е, нали, такъв криптокит, милиардер до сега и така. Кога да купим? Да чакаме ли? Именно. Както е, достатъчно време отделих на това. Moral of the story е, нищо не се променя. Винаги хората не са сигурни в биткоина, ама как да е сигурен? Естествено, някакъв нов проект е децентрализирана криптовалута, нищо не стои зад нея, просто един хаш пауър, той е реално този хаш пауър има ли някаква стойност, няма правителство зад него, няма нищо и така нататък. Ясно е, нищо не е сигурно, но какво предпочиташ? Да стареш, да ти минават годините и да ти стоят парите без никаква лихва в централната банка и те, в банката и централната банка продължава да принтира пари и да девалюира твоята стойност, или да поемеш риск,
След като обаче правилно, как да кажа, си направиш ресърча, проучването и си прецениш, заслужава ли си риска или не. И хората зубеят. Това е, просто виждам как хората, някакви хора, които виждат как човек успява, вместо да му свалят шапка и да му кажат браво, пич, беше прав, те продължават да зубеят, да му обясняват как централните банки няма да позволят биткоин да продължи да се развива. Просто някакъв ужас. Злобни хора навсякъде. Това е, няма какво повече да добавя. Продължаваме напред през USDC, Supply, Silvia.